Ето върх Вихрен. Сме го изкачили вече. Има 1, 2, 3, 4, 5 човека. Малко мъгла има надолу. Групата от Хасково пристига. Ето, Колю Бучев е най-отпред. Кучето, Румито, Марина Красавицата, Вилито и Петър Петров. След малко ще се покажат другите туристи. Идват един по един. Ето, Колю Бучев. Кажи нещо, господин Бучев. Как прекарате днескашния ден? Много добре. Много добре. Ето го. Голям бъха е през август. Така, отивай. Така. Ето идва Румето. Вие нещо, госпожо Янкова, да кажете нещо. Вашия ден как премира на конче с кучето? Спръзи и кажи нещо от там. Не и нашите дни. Благодаря. Ето го върха. Отиваш там и правиш челна стойка, за да починеш. Пристига красивата Марина. Една красива рускиня. Дети матийника за 10 000 лева. Прави най-хубавите... Остани там, ако обичаш. Кажи нещо. Кажи нещо. Ето идва Вилето. Една красива турска от град Пловдив. Какво ще кажете вие, Вили? Тренировка на Валята. С очички мили. Ето, страхотна усмивка и целувки раздава. Ето, след малко пристига Петър Петров. С него заедно живеем в квартал Орфей детско живопей. Господин Петров, нещо ще кажете ли за днескашния ден? Да. Какво беше днескашния ден? Прекрасен ден. И мога да кажа, че от жените по-инат няма. Пристига господин Кючуков. Мартин Кючуков е един красив, млад мъж, който може да има много жени. Сам да рече. Какво ще кажете вие, господин Кючуков, как ви премина вашия днешния ден? Дайте едно интервю, кратко интервю. Прекрасно, благодарение на прекрасния водач. Сладурче. Ето и най-отзад пристига една туристка Таня. Много бойна туристка. Ходи бавно, но има голяма воля. Върви, стъпва лекичко, даже тук ще направи едно хорце. Елено моме. С кой ще изпеем, ето виж, върви, даже се усмихва. Браво на нея! Вие какво ще кажете, госпожо? Как ви мина днескашния ден? Останалите до 200. Браво! Ето, браво на Таня, изкачи успешно северната стена. Иха! Иха! За последно. Така. Двама красиви младежи отиват надолу, ще покоряват кончето. Довиждане. Ето, цялата група се събра. Сега ще направим един клип с върха. Румяна се катери най-отгоре. Румяна козата. Кучето иска най-отгоре да се катери. Има доста хора на върха, макар че е мъглив. Браво на хората, изкачиха върха. Достойни.